Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване на B1B Action TV Спортна седмица. Аз съм Красимир Николов. Темата е футзал, защото предстоят световни квалификации и предварителен кръг. България срещу Холандия, Черна гора и Естония, само след броени дни в Двореца на културата и спорта във Варна. Като B1B Action TV ще ми направи съпричастни към тези двобои. Всичко най-интересно на живо. По този повод, мой гост в студиото е Андрей Петров, секретаря на Аматьорската футболна лига, който е главен организатор на всичко това, което ще се случи след седмица в морската ни столица. Добре дошъл. Какво да очакваме от тези световни квалификации? Добър ден. Благодаря ви за поканата. Ами, какво да очакваме? Едни изключително сериозни отбори, които са наши противници. Може би поради промяната в регламента, влязъл в сила от тази година, който позволява на първите два отбора от предварителен кръг да продължат напред към основен кръг, бих казал, че имаме никак не лоши шансове. Въпреки, че ще се състезаваме срещу силни отбори като Холандия, Черна гора, Естония, да кажем, че по-скоро от нашата черга. Програмата, смея да твърдя, че така е доста, доста добра за нас. Първи матч излизаме срещу Черна гора, които са ни основен противник за едно от двете места за класиране напред. Така че моите очаквания лично са доста положителни. Надявам се да продължим на следващ кръг. Да уточним за зрителите, Холандия е номер 27 последната ранглиста. Ние сме 92-ри, ако няма някаква промяна. Черна гора е 55-ти. Доколко тези цифри са отговарят на нивото на... Ами със сигурност отговарят така много, много ясно на нивото, което всяка една от държавите има към днешна дата в света на футзала. В Холандия нивото е изключително високо, професионално се занимават с футзал, въпреки че така започнаха от университетски спорт, в последствие го развиха, доста сериозна популярност придоби при тях. Черна гора, представител на сръбската школа, знаете, там нивото на футзал е изключително високо. Традиции. Абсолютно има традиции. В момента Черна гора даже участва на квалификации за европейско първенство до 19 годишна възраст, което означава, че се започна да се строя цялата пирамида надолу на самия спорт футзал. Работят с цел популяризиране и масовизация. Нещо, което ние все още сме на доста ранен стадий. Естония, мога в да кажа... В нашата урна, така да кажем. Да, в нашата урна, може да кажем, че там са доста изравнени възможностите, но ще видим тук. Доста интересен, динамичен спорт е футзал и много бързо могат да се променят нещата, така че със сигурност аз лично не описвам никой. Считам, че както нямаме шанс срещу всеки, така и въжи и за другите отбори срещу нас. Тук е момента да припомня, че първата ни е така официална победа е точно срещу Естония преди 10 години, 4-0 отново тук в Двореца. Така че да, трябва да спазваме традициите. Да, да повторим резултата. Като организация, трудно ли е домакинството на един такъв, макар и предветелен кръг от световни квалификации? При всички положения има някои неща, които са строго специфични. Все пак има отбори, по които пристигат, има вътрешен транспорт, който трябва да се организира, тренировъчни графици. В случая сме наели настилка за провеждането на това мероприятие. Вие ще излъчвате всички мачове, което малко или много допълнително, както дига атмосферата, но така и не създава на нас малко грижи като хора, занимаващи се с организацията, но като цяло бих казал, че не в сравнение с голям футбол, защото аз работя и на европейските квалификации на мъжки национален отбор, мога да кажа, че тук за организация е доста по-лесно, най-малкото поради причината, че играем в зала. Бих казал, че не, за мен лично не е нещо нетипично, нещо много сложно, но като цяло си е event management, което винаги има определени рискове и винаги нещо може да се случи. А отговаря ли е след реновирането Дворец на културата и спорта и по-специално зала конгреса на всички условия за такъв форум? На абсолютно всички условия отговаря зала конгресна, дори бих казал, че може да се използва и като зала за провеждане на европейско първенство. Както и зала Арена Армеец в София. Това са зали, които отговарят като капацитет, като изискване с съблекални, входове, трибуни, настилка. Абсолютно всичко отговарят на тези изисквания. Така че... В този ред на мислите около 5000 зрители, колко очаквате специално за двобоите на националите? И ако трябва да съм честен, във Варна винаги ми е много сложно да преценя колко души да очакваме да дойдат на футзал, защото е изключително популярен формат на футбола тук по този край на държавата. Но не знам, наистина не знам какво да очаквам. Надявам се между 2 и 3 хиляди души да подкрепят националния отбор. Програмата сме направили по такъв начин, че мачовете да са към края на работния ден, за да имат възможност хората да дойдат
хода е напълно свободен. Да уточним двата мача с Черна гора на 30 януари от 16.45, на 31 също с Естония и така черешката на тортата на 2 февруари от 19 срещу Холандия. Точно. Да се надяваме това да е финал в групата. Точно така. Това беше нашата идея, това да е финал в групата, за да можем да продължим първи. Надявам се, че това ще се случи. Между другото, много е важно съставянето на програмата, както успяхте да се преборите с другите отбори, така да не наситят в боите. Ами, то в интерес на истината, те програмата се тегли служебно, защото при УЕФА се върти по една друга схема. Ние в България работим по схема Бергер. При група с 4 отбора се въртят по определен начин. Те работят с друга система, която се нарича Round Robin, при която на нас ни се пада да играем срещу втория отбор, втори срещу трети, първи срещу четвърти играят. Значи имали сме късмет, така да кажем. И другия формат. Да, да кажем, че сме имали късмет. Така, при добро представяне, аз поне гледах като цялата формула до шампионата на планетата. Знаем, Литва е домакин на това световно първенство до година. Какви са шансовете, както преди малко си говорихме, да бъдем домакини на основния кръг? Разбрахме, че кандидатстваме и затова те определят вече къде може и как може да домакинстваме. И по принцип, при подаване на документи за кандидатстване за домакинство, ние отбелязваме за кой кръг искаме да бъдем домакини. Ние всеки пък отбелязваме, както и сега сме направили, и за предварителен, и за основен кръг. Понеже на нас коефициента ни е по-нисък и ние се включваме в предварителен кръг, за момента все още не може да очакваме да бъдем домакини на основен кръг, защото той на един и същи жребий се поставят и отборите, които са домакини на основен кръг, които са директно влизащи в следващия етап на надпреварата. Което да, тук е момента да уточня, че ако сме първи, нали, дай Боже, отиваме в група, където са Казахстан, които са седми в ранглистата, което е доста така стряскащо, и Румъния, които са 20, които пак е. И още един отбор от Македония, Албания, Гърция, Север и Сан Марино. Ако сме втори, попадаме в групата на Азербайджан, които са 11-ти, или Словакия, които са 26-ти, си отбори, които са в топ 20. И как да ви кажа, гледаме по-напред, нали? Да, ако гледаме по-напред, дано да успеем да продължим от тази група, ще успеем със сигурност при подходящ жреби, подходящ крайни резултати от тези мачове, да си свариме часовника с най-силните държави. Едни от най-силните държави в света на футзал. Като цяло, според мен, конкуренцията вече става изключително сериозна в този спорт. Изключително много се работи за неговото комерциализиране от страна на УЕФА и от страна на ФИФА, като единствен признат алтернативен формат на футбол на малък терен. Може би вашите зрители знаят или ако не знаят, да ги запознаят, че се извърши едно ребрандиране от УЕФА по отношение на клубния им турнир, който вече също се казва Шампионска лига от тази година, допреди това беше Футзал Къп. Та идеята им е тотално да го обособят като отделен продукт и да се комерциализира по всеки възможен начин. Това означава, че потвърждава следващия ми въпрос, че това е един от най-бързо развиващи се спортове. При всички положения, абсолютно. Той дава изключителна динамика, много атрактивни отигравания и със сигурност е много приятен за окото. И точно поради тази причина може би са се насочили колегите от FIFA и от UEFA към неговото комерциализиране. Дава им възможност за, как да кажа, в зимните месеци, когато големия футбол почива, може би на всяка с изключение в Англия, да създадат продукт, който да запълва интереса на зрителя. А доколко Българския футболен съюз успява да бъде в крак с всичко това, което се случва? За Българския футболен съюз, ако трябва да съм честен, е изключително трудно да развива този спорт в България поради няколко фактора. Единият от тях е проблемите с материалната база, които имаме. Проблем мога да... За всички спортове. Не? Да, т.е. за всички спортове, специално спортовете в зала. Най-големият проблем идва от това, според мен, че хандбала вече не е толкова популярен, колкото е бил преди години и в момента даже по-скоро е като залязващ спорт. Футзал и хандбал, горе-долу терена е един и същ, могат да се използват абсолютно едни и същи зали. Това е много сериозен проблем за нас от една страна. От друга страна, изключително скъпо струва да бъде на ето едно такова съоръжение за провеждане на матч по футзал, който продължава горе-долу около час и половина. Е необходимо отборите около един час преди началото на матча да дойдат в залата, което е някъде от им период между 2 часа и половина и 3, което е така доста скъпо удоволствие и за самите отбори, и за нас като главен организатор на първенствата, които се провеждат. Така, получавате ли помощ от Министерството на младежта и спорта? Спортният министър е не само, че е от Варна, Красен Кралев, но и много голям почитател на този спорт. Да, бивш наш председател на комисията по футзал.
4 години подред вече получаваме субсидия от Министерството на младежта и спорта на база на проектно предложение, което пускаме до тях за подпомагане на спорта футзал. Допреди миналата година беше само единствено за национален отбор по футзал, за допълнителни лагери, допълнително провеждане на контролни срещи, докато от тази година вече част от субсидията отделяме и за провеждането на първенството на вътрешния ни шампионат по футзал. Така, това е следващия ми въпрос. Имаме вече национална лига, които участват най-добрите ни отбори и 4 градски първенства. Според теб, това ли е формата, който би трябвало да засили конкуренцията или има още къде да се развиваме? Специално като други градове, да споменем София, Варна, Бургас и Русе, да. Би трябвало, би искало да разширите още? Нашето желание е да разширим Благоевград, Пловдив, Велико Търново, да успеем имат да... Имат ли желание тези центрове? Желание, имат желание, но пак се сблъскваме с определени проблеми. В Пловдив, примерно, е изключително трудно да намерим зала, в която да можем да си позволим да провеждаме този тип мачове. В Велико Търново сме в преговори с Велико Търновския университет, евентуално да използваме тяхната зала. Докато в Благоевград също сме постигнали споразумение. Там има 2 университета, които имат прекрасна материална база, Югозападен университет и Американски университет. И се сблъскваме със следващия проблем. Да намерим хора, които имат желание да играят в футзал. Защото има много сериозни специфики в правилата, в начина на игра. И за хора, които цял живот са играли футбол на голям терен или са се ориентирали. Да, много е различно. Или са се ориентирали към най-популярния формат в България в момента, така наречения мини футбол. Да. Или 5+1, за тях е изключително трудно да влязат в залата, да сменят топката, да започнат чисто тактически, по коренно различен начин да виждат играта. И това е най-големия проблем, който има в момента. Ние затова се ориентирахме и към едно партньорство с Асоциацията за университетски спорт. От 2018-2019 година включихме футзал като официална дисциплина в студентската универсиада. Да, точно с цел да масовизираме, да го покажем на по-младите хора, като, точно като алтернативен вариант на футбола, като възможност, както казва един от нашите треньори на футзал клубовете, да ги вкараме на топлешко, да могат да се играят. Да, все пак е факт, че Министерството прави доста от залите да бъдат реновирани, ремонтирани, както и двореца и зал Владислав, не само в Варна и по страната. В този ред на мисли, националния отбор и това, тази конкуренция е достатъчна, да имаме силен национален отбор. Тук отговорът е ясен, според мен, но засилва ли се конкуренцията? Така? Лично според мен се засилва конкуренцията. Доста бивши и дори настоящи състезатели по футбол влязаха в залата последната една година. Смея да твърдя, че сега спортно-технически не искам да коментирам какво е нивото, но чисто като конкуренция между отборите, които участват, със сигурност се засилва с всяка изминала година. Така че бих казал, че този пилотен проект, който стартирахме през миналата година и продължихме вече като основен през тази спортно-състезателна година, е успешен поне на този етап. Със сигурност довежда до някакво развитие на спорта. От тук нататък вече трябва само да надграждаме и да продължаваме да развиваме. И за финала нашия разговор предполагам, че имаш визия как трябва да изглежда бъдещето на футзала. Оптимист ли си за развитието на този спорт у нас? Оптимист съм. За мен най-простият начин да се развие футзала е по схемата, по която е направено в Румъния, където общините са пряко ангажирани с финансирането на клубовете, което според мен е напълно възможно да се случи в България. Защото, примерно, бюджета на един футзал клуб е чувствително по-малък, примерно, от на един клуб, който се състезава в В-група. Вие знаете, в В-група голяма част от клубовете са общински. Има много градове, в които бяха построени зали по програма за развитие на селските региони, големи спортни зали, които биха могли да се използват. Които в момента са неизползваеми доста. Някои са неизползваеми, да. Други са пълни с всичко друго, но не и спортовете, да, за които са предназначени. Та, считам, че това е една от... Как да кажа, една от идеите на Българския футболен съюз да се опитва да обръща внимание на тези общини точно като възможност да демонстрират инфраструктурата, която имат и да не казвам да си уплътнят бюджета, но все пак да го инвестират в нещо, което дори би могло да им даде възвръщаемост. Защото със средствата, които инвестират за поддръжката на един отбор в В-група, съвсем спокойно биха могли да се борят за челните места в първенството по футзал, което дава, нали, доста така сериозни възможности, последващо евентуално участие в европейски клубни турнири и така нататък. Ако резюмирам, има светлина в тунела за родния футзал.
Със сигурност. Със сигурност има светлина в тунела. Така смея да твърдя, че в футзал сме едно семейство, доста сплутено, въпреки че вътре имаме със сигурност някои спорове помежду си, но то е нормално. Спора се ражда истината. Така че със сигурност мисля, че ако поддържаме този ентусиазъм, ще успеем да масовизираме и да развиваме самия спорт в България. Аз ти благодаря за това гостуване. Предполагам, че ще има още такива. Доста интересна работа ни сподели. А ние след кратка рекламна пауза продължаваме с втората част на Спортна седмица. Продължаваме с втората част на днешното издание на Спортна седмица. Темата е футзал, а вторият ми гост е селекционера на националния отбор по футбол Емил Минчев. Добре дошли в студиото. Предстои световна квалификация, както вече разбраха нашите зрители. Черна гора, Естония и Холандия са наши съперници. Твоите очаквания като човек, който би трябвало да е най-навътре в нещата. Добър вечер. Благодаря за поканата. По принцип всичко е много тежко в този футзал, нали, който играем ние и тези противници, които са срещу нас. Защото вие сигурно сте извадили статистика, знаете как са нещата. Холандия са доста напред, Черна гора са сръбска школа, която първо играят футзал, след това е другия футбол. И остава Естония, които са от нашата черга, което... Които сме побеждавали вече. Да, които сме побеждавали вече при години, което може би ще е равностоен матч. Но, въпреки тези силни отбори, които ни предстоят, имаме добър шанс. Първо сме домакини, второто, което е, всичко зависи от първия матч. Надяваме се... С Черна гора. Да, тук е в момента да призовеш привържениците на футзала да подкрепят. Дай Боже да дойдат повече хора да подкрепят, което имаме нужда. Край на краищата играем за България и сме българи, трябва да подкрепим. А имаме и шанс, наистина. Бием ли Черна гора, по-лесно е нататък да стане втори. Или един от първи-втори отбор. Да кажем само, че днес събираш националния отбор тук като финална част от подготовката. На какво ще акцентираш в тези последни няколко дни преди квалификацията? Основно трябва тактически да застанем добре. Трябва да отиграем някои положения за учене. Тия хора, които ги събираме. Да досплотим колектива, който мисля, че вече сме го понаправили за 2-3 събиране толкова бързо. Аз искам да благодаря на момчетата, че наистина се отзоваха, въпреки трудности, които имат работа, семейства, не могат да отсъстват от къщи и вече 2-3 лагера идват, нали? Което е добре, въпреки че са аматьори. Доволен ли си от подготовката до момента? Изиграхте 2 контроли с Молдова и още 2 учебни игри с сръбски отбор. Значи, доколко съм доволен съм до толкова, доколкото, че успяхме да направим колектив истински, което тия момчета могат, нали, да се дигнат и ръка за ръка да свършат някаква работа, както го и показахме срещу Молдова втория матч. Много бързо от първия матч направихме нещо много добро втория матч, въпреки че загубихме. Загубихме и двата, да, но ти явно резултат не търсиш. Не. Тук не говорим за резултат, тук говорим за начин на игра, за изпълнение на състезателите, това, което искаме. И доста бях доволен от, специално от матча с Молдова. А сега с тези 2 учебни игри? Значи тези 2 учебни игри явно, както очаквах, пак не дойдоха всички, дойдоха други хора, което това е малкият проблем при нас в футзала. Но въпреки всичко пък вкарахме 4 гола, което също е добре. Да. Когато едното е лошо, другото е добре. Имаме перспектива, имаме шанс. Има резерви. Да, има резерви, които могат да бъдат, нали, от полза и ще бъдат от полза. Още повече, че имаме 2-3 състезатели от чужбина, които ще попълнат отбора, който досега, нали, не са играли с сърбите с Пирот. И мисля, че ще успеем да направим нещо до толкова, колко трябва да бъдем малко по-хитри. Трябва да се натлъгваме. Ние не можем да се натиграем с тия хора, особено да ги излъжим, Холандия или Черна гора, но надявам се да ги поизлъжим, което ще ни донесе някакъв успех. Така да уточним, избрал си група от 17, това е разширена група, 14 трябва да останат. Да. В тях обаче има 4 вратари, ти сподели толкова много вратари, явно има здравословен проблем. Имаме, да, имаме контузени вратари, 2, зато и съм взел 4, защото ще отпаднат. 3 човека ще отпаднат, 14 основния състав, който трябва да бъде
обявен до 29-ти. Знам ли, но по принцип се прави така, защото нищо не се знае при подготовката. Някой може да се контузи, да, нещо да стане. Затова съм го направил така. 80% са от Варна Сити, Черноморе от Варна, което е центъра на футзала, и от останалите центрове предполагам, че е логично това. Това е най-доброто. Нормално, да. Няма друго. То, ако има още избор, по-добро, като с удоволствие бих взел. Прекрасно да има много хора, да са конкуренти, да са на ниво, което да идват тук да се бият 20 човека за първите 5 места, примерно, да играят. Или... Но няма, наистина няма. Радвам се за това, че идват хората на подготовките и доколкото могат, си вършат работата. Така да споменем, че има и играещи в чужбина. В Белгия са двама футболисти, Карагеоргиев и... И кой още? И Геренски. Да, и двама така сърби с български паспорт. Как да е? Марко Костич, да, и Марко Станкович. Костич и Станкович. Двамата са сърби. Значи Марко Костич е в Финландия. Той е играещ тренер на години. Футзал. Опит. Опит, който много разчитам на него, наистина. Аз разчитам на всички състезатели, защото те са необходими. Футзала... Но всеки по-различно му ще предаде сега. Да. Но... Футзала е така игра, че всеки един може да влезе за една минута, за 3 секунди и да ти реши матча. Да. Както... Това означава, че имате поглед и върху играещите в чужбина. Следите, доколкото е възможно. Да, разбира се. Следа ги, доколкото е възможно, доколкото ми позволяват интернет да извада матчове в Белгия, в Финландия. Както съм извадил и на Черна гора и Холандия и съм разбрал, че са силни. Да. Нали? То там мисля, че не е нужно. Да. Друго е да ги видим. Така, друго, като ниво, доволен ли си ти, предполагам, следиш всички двубои от Националната лига и от градското първенство? Има ли според теб необходимата конкуренция и така може ли да се зарее силен национален отбор, както каза и Пенекси? Значи, на този етап за мен няма голяма конкуренция в лигата, която имаме, защото примерно 2 или 3 отбора тренират, така да се каже, по 2-3 пъти в седмицата, другите се събират само за срещите. Което е лошо, което няма означава, как... че нивото... Да, няма как да има нещо добро или много добро. То има добро, защото самите момчета са качествени, но явно като се потренирва повече, като тренираш ставаш, то е ясно. Не можеш ти от мач на мач да ходиш и да кажеш, че нещо си направил. Сега знае, че българите разбират от футбол. Предполагам, че от футзал всеки един е специалист. Всеки един е специалист, професор по футзал и така нататък. Но не само футзал, той е другия футбол. Същото, да. Всеки разбира. А реално, ако говорим, както говорихме и с секретаря на аматьорската футболна лига Андрей Петров преди малко, имаме ли възможност, ако прескочим този кръг, да се мерим и вече с отборите в основния кръг, които са в топ 20 на този спорт? Значи, реално. Възможности. Става чудеса. С мощности сигурно имаме. Ще търсим и други възможности, но зависи кога ще е втория кръг. Ако е примерно след 6-7 месеца да имаме възможност да поработим и целенасочено. 27 октомври го дават. Значи, това казвам, да поработим по-сериозно с тия хора, които сме подбрали, да могат да идват на лагерите. Основната моя задача и цел беше, когато се хванах сега за втори път с този национален отбор, да направим подготовка всеки месец по 4-5 дена, защото моето виждане е, че по клубовете не всеки може да тренира, нали? И да можем... Да уеднаквите методиката. Да отиграваме разни неща, да обединим целият футзал в националния отбор, който е най-важен за мен. Нали? Това е трудно, така, като добра цел. Ами, беше още по-трудно, ама вече съм обнадежден, защото може 2-3 лагера виждам, че ще стане работа. Няма едно... Преди беше... Ма ние сме от Варна, другите от София и така нататък, което не беше правилно. Всичко е България сега. Всичко е България. Дори да си аматьор, трябва да играеш за българския герб. Няма как. Тук за по-младите зрители искам да уточня, че си един от основателите заедно с Красен Кралев на футзала. Да, така... Беше отдавна. Имаше и много конкуренция. Тогава беше по-лесно да събереш национален отбор от силни футболисти, защото имаше много конкуренция. Тогава бяхме с МАК и имаше 40 отбора от Варна, 40 от София.
Русе 2-3 и така нататък, Габрово, което... По-голям избор. Да, голям избор имаш и беше доста добре. Но явно нещата са тръгнали по друга посока. Надявам се. Сега обаче пак сега, се възраждат. Да, възраждат се, тръгва работата. Вече има интерес. Доста хора, които бяха ме позабравили, взеха да питат за какво става въпрос, какво правим и как го правим. Значи има, има гъдел, има интерес в това нещо. Както каза Андрей, по-лесно е за села, градове, малки, които да финансират, да развиват този спорт и мисля, че ще стане работа. А и още повече, че Министерството на спорта и най-вече Красен Кралев помага изцяло. Основният човек, който помага, Александър Александров от развитие и Футболния съюз. Мисля, че тези три инстанции могат да допринесат много и да направят футзала по по-добър начин. Така, и щом си приел поканата отново да знаеш начало на, на отбора, значи има, виждаш... Виждам бъдеще, да. Виждам бъдеще. С малка промяна има бъдеще. Така и като за финал на нашия разговор, това означава, че си оптимист, да кажем нещо оптимистично за този спорт. Бързо развиваш се спорт, макар че ние не сме на това ниво, което са другите, обаче се стремим и така виждам, че има желание. Вече другия въпрос е с основните компоненти. Той е много бързо развиваш и бързо мисли спорт. Както, да. Както всичко се решава за секунда, докато в другия футбол големия, един от състезателите може да се скатае някъде, тук не може. Тук няма. Да. Всичко се решава. Мисля, че това е пътя. Бързо развиваш и ние трябва да тръгнем по този път, който са другите държави, за да го направим и мисля, че ще носи радост за българите. Така, аз пък си пожелавам след края на срещите, така да имаш поводи за радост и да, да си в добро настроение след дай, дай Боже, дай Боже, дай Боже. И аз се надявам, мисля, че и момчетата го разбират, които съм извикал и ще дадем всичко възможно. Аз ти благодаря за това участие. Това беше Емил Минчев, националния селекционер на националния отбор на България по футзал. Преди предстоящите световни квалификации срещу Черна гора, Естония, Холандия, които, както разбрахте, ще наблюдавате пряко единствено в ефира на B1B Action TV. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни следващото издание на 3 февруари, когато основната тема ще бъде Варна, Европейски град на спорта 2019 и директивите, които ще бъдат морската столица през тази година, както и тенис. Тъй като в морската ни столица ще се проведе и турнира за Европейската отборна купа по тенис за юноши до 16 години, където отборът на България ще се бори за място на финалите, където отново най-интересното ще наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.